България започна превантивна подготовка за реакция в случай на поява на болни от коронавирус. Спешните мерки включват разполагане на екипи по границите, които да обследват и изолират потенциално заразени. Разиграно беше учение, в което се отработиха различни ситуации, при които голяма група заразени влизат в страната. Те бяха транспортирани към определена болница при стриктно спазване на мерки за сигурност, специализиран транспорт и настаняване в специално оборудвани болнични стаи. Организацията е разделена на 4 нива. Първото ниво е амбулаторно болни, които идват през този вход, слизат в три, има три кабинета, като се извършва преглед и се оценява, ако е бил пренокално в Китай, но няма никакви симптоми, абсолютно здрав и клинически здрав, пише амбулаторен лист с препоръка, това е по заповед на министъра на здравеопазването, 14 дни карантина вкъщи. През тези 14 дни, ако се опитат каквито да е симптоми, той може да дойде тук и съответно да бъде хоспитализиран на второто ниво вече, което е втория етаж. Там се нарича обсервация. Там са болни, които имат някои симптоми, респираторни температура, но нямат клиниката на самата корс на COVID-вируса. И поради тази причина там ги държиме, докато установим положителна или отрицателна проба. Правят се две проби, ако отрицателна си отива. При втора проба, обаче, ако е положителна, се качва на третия етаж, където вече е карантината. Там общо взето е изключително строг режима за влизане, там има и реанимация. Там съответно болните започва интензивно лечение на тези белодробни поражения, които най-често наблюдаваме при коронавирусната инфекция. Инфекциозната клиника на Военно-медицинска академия може да поеме 40 души, още толкова при нужда може да бъдат настанени в изолирана сграда в Пирогов. От снощи екипите на гранична полиция по всички пунктове у нас са специални защитни средства, маски и ръкавици. Разпечатани са и брошури за чужденците, които влизат в България. Телефонът, на който се дава информация за коронавируса на Министерството на здравеопазването, ще работи 24 часа. Това би председателят на новосформирания кризисен щаб към министерски генерал-майор Венцислав Мотавчийски. Изработени са и специални формуляри за българските граждани, които идват от престой извън страната и особено от кризисните страни. Какъв е смисълът на този формуляр? Да се събере достатъчно данни за пристигащите лица в България след престой в чужбина и евентуално по-лесно да се разплете след това епидемиологичната верига или контактни лица, които са свързани, ако той се окаже положителен за коронавирус. Около 35 000 души са преминали през граничните ни пунктове през изминалото денонощие. Всичките пунктове, които са свързани с въздушен транспорт, се контролират с термокамери. Вече в повечето пунктове на сухоземните ни граници има дистанционни термометри и служители, санитарни служители, които да измерват температурата. За последното денонощие няма промяна в ситуацията в страната и няма регистрирани случаи на коронавируса. Генерал Мотавчийски напомни, че тестовете за коронавирус са напълно безплатни и предупреди обществеността, че при най-малки съмнения за неразположение трябва да се посети личния лекар, като призова хората да не настояват на всяка цена за тестуване. Това не е препоръчително, защото то няма да покаже нищо, ще изхъби само ресурс и ще даде фалшиво успокоение. Важното е, че един човек, който няма признаци на заболяване, няма да даде положителен резултат, дори и да е носител на коронавирус. За сега няма отменени обществени прояви у нас. Отлагат се обаче мероприятията на армията за 3 март, които са на закрито. Денят на отворените врати във Военно-историческия музей и концертът на гвардейският оркестър.